Partizanu, pak Befak će zadrža. Futbolista na Mankarski, da. Kuna Goro može da je preigrao u taj situacija, no Majkom получи жълт картон в крайна сметка, не го изгони съдията, даде му жълт картон, мисля, че решението бе точно на рефера, както за Дуспана, така и за официалното предупреждение да бъде просто жълт картон, а Гуеро, който бе фаулиран, ще изпълнява Дуспата в вече началото на 5-та минута. Засилва се Куна Гуеро, шут на Гуеро и гол! 1-0 за Манчестър Сити, първият гол тази вечер в Шампионската лига. Так, Манчестър Сити 1 на Рома, 0 попадение на Агуеро от Дуспа. Аржентинецът бележи, както е казвал някога, Сантьяго Бернабео, един от най-големите в историята на Реал Мадрид. В един отбор винаги трябва да имаш двама аржентинци и нито един англичанин. Аржентинец кара за англичаните от Манчестър Сити, 1 на 0 за гражданите срещу Рома. На другите матчове за сега няма промяна, няма попадения, но тук сухи мрежи. Още веднъж кои се срещите, Апоел, Никозия, Аякс 0 на 0, Пари Сен Жермен, Барселона 0 на 0, Шалкен, Марибор 0 на 0, Спортинг, Челси 0 на 0, Бате Борисов, Атлетик, Билбао 0 на 0 и Шахтьор Донецк срещу Порто 0 на 0. Ето сега удобен момент да чуем, кой да чуем, като говорим за такива матчове от това ниво.